Здрасти хора, съм Марти, днес ще направим едно смешно видео, Знам, че миналото ще говорихме да направим една краска. Както виждате, направихте ли си? Да чуя отговор. Добре, браво. Така, днеска пък ще говорим за смешните неща, за видео с зомбита и такива неща. Далера имаме един меч, който ще ни трябва. Нещо пистолет, стреляме, ще имаме меч, за да убиваме зомбитата. Чувате ли ме? Добре. Така. Сега се почваме с убиването на първо. Говориме какво може да стане в Майнкрафт. Има зомбита там, крипъри, скелети. Значи зомбитата са най-опасните. Има най-различни неща. Малки, има различни, има средно големи, има най-големи. От скелетите има също с слъг, ердермани, има от тия белите, не знам как се наричат, има прасета, има птици, има крави и други така нататък. Така. Днес ще направим едно хубаво видеоце. Ако не ви харесва, кажете ми. Пишете просто коментари. В Борис Борисов имаме една в Борис Борисов. Напишете го в YouTube. Ще ви слезе два ключи. И ще ви. Така. И убихме зомбитата. Убих първите зомби. И сестрата Ива. О, здрасти, Дани. Здрасти, Марти. Как си, Марти? О, добре съм. О, добре съм. Колко е хубаво, че съм сумичък с тебе. О, внимавай, зомбита. Здрасти, Марти. Добре. Няма защо. Здрасти. Този път може да направим и по-хубаво видеоче. Да, вярно. Много ми харесва кой е видеоче. Видеоче. О, ще ви кажа какво умея да правя. Вчера на братовчето видяхте на екран. Снимахме в YouTube. Така. Има още един мой клип. Всичко ни е наред. Сега ще видите едни стъпки. Като искам вие да си го представяте. Едното кръче на там. Където ми е главата, на там да ви е кръчето. Така. Събрани. Така. Така. 1, и 2, и 3, и 4. Краката ви правят едно, тя на така. На така правят, това е така. Е така. Крака ми ето на така. Така. Крака ми е прав. И прав. 1, 2 и 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 и 8. Само ръчете. 7 и 8. Така. Сега. Имаме един меч и сабията. Биме зомбите пак. Ало, честита нова година! Крипа. Мерси, подобно и много здраве. Той Марти звъня от неговия телефон, ама сигурно не си видяла оня ден. Малец. Аз сега ще гледам, че той иска ти пожелая честита нова година, ама иска преди това нещо да те питам. Понеже преди нова година там от бившата му детска градина правихме едно парти с аниматори. И Марти танцува и една майка там
Много се запали да запише детенцето си, колкото Мартина танци. Обаче са и удобни тия са понеделните часове. Има ли проблем, примерно, защото, нали, малко са по-напреднали тези събота и неделя? Да. Да, тя... Убиваме скелети. Да, то ще се види. Тя е много, между другото, и много музикална, много танцовална. И тя даже това ми казва, като тя отдавна искаше и аз викам, айде ще звънна и ще питам. И то даже още другата събота ще й кажа да я доведе и вече тя ще си прецени, ще видим как ще тръгнат нещата. Да. Да, аз това искам само да питам дали може да... Пишете коментари. Защото той